Apple. Компанията започва скромното си развитие в малък гараж в Лос Алтос, Калифорния, на 1 април 1976 година. И сякаш на шега, двамата приятели Стив Джобс и Стивън Возняк започват да градят идеята за своя Macintosh, компютърът за всяко американско домакинство. Малък, компактен, универсален. Кой от тях дори би предположил, че Apple днес ще е световно призната корпорация, която се оценява на близо 800 милиарда долара и ще представлява не само компютри, но и цяла друга поредица от иновативни устройства, които правят живота ни по-лесен. Компанията преминава през всякакви възходи и падения, най-голямата трагедия от които е смъртта на основателя Стив Джобс през 2011, но все още един от най-скъпите престижни брандове в света. В категорията си Apple са недостижими, предлагайки невероятна модерна технология, съвършен дизайн, функционалност, издръжливост и прецизност. Екосистемата на Apple до ден днешен не може да бъде подобрена от който и да е друг производител и остава най-надежната затворена верига от устройства на пазара. Успехът на корпорацията се дължи в голяма част на 5-те стратегии на Стив Джобс, който освен достоен създател е и отличен маркетингов специалист. С тях той бързо и успешно гарантира лоялността на клиентите към бранда и в същото време им дава всичко, от което имат нужда в едно устройство, независимо кое е то, което в основата си е просто електроника, но отхапаната ябълка на гърба му гарантира максимално качествено преживяване. Ето кои са те. Не предлагайте продукти, предлагайте мечти. Стив винаги е бил отличен оратор и презентира всички свои продукти с лекота. Идеята за тази негова мисъл е да се изгради основа, която не се базира само на функции, на тяло, на пластмаса и електроника, а на това какво може да се постигне с нея. Той окуражава всеки да мисли различно, безгранично и да създаде една истинска мечта за своите клиенти. Не осложнявайте нещата. При всички продукти на Apple се наблюдава едно и също явление. Дизайнът, използването и маркетинга на продуктите са опростени. Самия Стив е казал: "Това е моята мантра. Фокусирам се върху простотата, защото тя самата може да бъде много по-комплексна от сложността. Трябва да работиш много усилено, за да успееш да изчистиш мислите си и да държиш нещата простички." Хората не разбират какво искат все още, така че им покажете. Голяма част от маркетинговите специалисти се опитват да разберат от какво имат нужда клиентите, но проблемът е там, че те може би все още не знаят какво е това. Стив е казвал: "Много е трудно да се прави маркетинг по таргет групи. Хората често не знаят какво искат, докато не им го покажеш. Това не винаги означава, че създаваш нещо ново. Когато на пазара се появява първият iPod, вече има толкова много други устройства, на които хората могат да слушат музика. Технологията не е толкова различна от тази на MP3 плеерите. Но това, което прави Стив Джобс, е да представи своето устройство като 1000 песни, събрани в джоба. Той представя устройството като цифра и го прави така, че всички потребители да го разберат и да го поискат. Трупайте очакване и то по-много. Пускането на продуктите на Apple на пазара винаги е предшествано от голямо очакване от страна на клиентите.
Преди да има дори обявяване на продукт, на пазара се пускат слухове, които съвсем не са случайни. След като масата се заинтересова, от Apple обявяват новия си продукт официално и дори след това минава половин година, докато той излезе на пазара. Когато компанията официално представи своя нов продукт, очакването е било толкова голямо, че продадените бройки само в деня на събитието са огромни. Например, при официалното представяне на iPhone 6 през 2014, само в уикенда след събитието са продадени 10 милиона бройки. Посветете се на преживяването. Стив Джобс е вярвал, че не е нужно да си първия, който ще излезе на пазара, а че трябва да си най-добрия, който ще излезе на пазара. Apple не са били първите, но са тези, които по най-добър начин са представили изживяването на клиентите. И именно това е тяхната цел. От поръчването, разопаковането и стартирането на продукта до използването му, опростяването на функциите, производителността, лекотата. Всичко това води до едно потребителско преживяване, което гарантира лоялността към бранда и гарантира поле за развитие пред компанията. Apple със сигурност е пример за успешен маркетинг. В последните близо 50 години от създаването си са символ на качество и надежност. Независимо от трудностите, те успяват да поддържат духа на компанията, на продуктите си и на потребителите. Следвайки простите правила, те са изградили невероятна структура и са открили пред себе си почти безгранично поле за развитие. Днес те са един от най-разпознаваемите брандове в света и несъмнено можем да кажем, че хората плащат за ябълката, защото тя е символ на всичко, за което са се борили двамата основатели. Това е Apple.